Днес на гости при нас е Преслава Пеева, една от победителките в Златният Арлекин. Как започна да пееш? От много малка започнах да пея. Първоначално всеки един талант се изявява неосъзнато. Идва един период в момента на човек, когато трябва да поеме по своя път. И за мен този път започна през 2008 година, когато все още бях възпитаничка на СОУ Стоян Заимов. Там започна да тече подготовката на конкурса Заимов Айдъл и аз започнах частни уроци при моята преподавателка Анелия Дечева. Тя ме подготви. До ден днешен остана моя учителка, за което изключително много и благодаря. Спечелих наградата на публиката при Заимов Айдъл и оттам започнах професионално да се занимавам с пеене до ден днешен. Каква е твоята мечта? Като цяло, от малка изключително много исках да се занимавам с музика, точно в сферата на пеенето и се надявам наистина да се реализирам за напред. Откъде получаваш подкрепа? Подкрепа получавам от всички в моето обкръжение, най-вече от родителите ми, от приятелите, близките хора и от моята учителка също. Каква музика обичаш да слушаш? Напоследък абсолютно всякакъв стил музика слушам, най-вече популярни парчета, повече. Супер. Кой е твоят музикален идол? По принцип вярвам, че всеки един човек може да стане идол сам на себе си, но слушам песни от репертуара на Кристина Агилера, на Бейонсе и те за мен наистина са утвърдени изпълнителки. Имат изключително много добра техника на пеене. А мислила ли си за професионална кариера? Да, изключително съм. Мислила съм за професионална кариера и се надявам наистина да успея да направя такава. За какво си мислиш преди да излезеш на сцената? Как се чувстваш? Преди да излезе на сцената съм попадала в различни състояния. Например, дали ще си изпея високия тон или пък дали ще събравя някакъв текст на песен. Но всичко е въпрос на психическа гледна точка и също моята учителка много пъти ме е съветвала, когато съм несигурна, излизам на сцената, представям се отлично и всичко е точно. А имаш ли спонсори? Спонсори нямам. Винаги майка ми е поемала цялата издръжка за развитието ми. Какво е за теб музиката? Аз винаги съм казвала, че музиката за мен е всичко. Сутрин ставам с музика, вечер лягам с музика и наистина е много хубаво, когато се занимаваш с изкуство. Следващите ни гости са групата Mentally Dumb, която е една от най-добрите плевенски групи. И сега, как започнахте да свирите? В принцип имахме още познати, запознахме се, почнахме да обсъждаме музикални теми и ни дойде идеята да се съберем като група. И така постепенно с помощ от тук и оттам събрахме нужните средства и така и започнахме да свирим заедно. Нормално е за всеки млад музикант на нашата възраст да цели да създаде група и да създава собствена музика, да се изявява на сцена и така нататък. Но малко хора имат шанс за това и за това бях много щастлив, когато успях да намеря някой с когото да мога да се занимавам с музика и така се роди в нас идеята да сформираме група. Както всяко начало беше трудно, но до сега се справяме добре.
Имате ли музикален идол? По принцип, той е моят музикален идол и надявам се аз да съм неговия. Така. Не си моят музикален идол, но ако трябва да отговорим сериозно на въпроса, наши музикални идоли са до голяма степен групите, които изпълняваме на сцената, които правим техни кавъри. Такива групи са Red Hot Chili Peppers, Blink-182, White Stripes, общо взето по-алтернативна музика и така нататък, но общо взето това не изчерпва музикалните ни вкусове и двамата слушаме доста видове музика извън тази, която свирим на сцена. Добре. Кой ви опътика музиката? По принцип, аз започнах много така несериозно и малко на шега, като започнах да ходя на уроци по китара. В принцип, нашите не ми позволяваха, нали, първоначално понеже бях малко, така исках да свира на най-разнообразни музикални инструменти и нашите не ме взимаха много насериозно, но аз се запънах, че искам да ходя, нали, на уроци по китара. И те много неочаквано така се съгласиха с, нали, моята инициатива. И така съгласих се и аз реших, че съм и над и ще ходя на уроци и взе, че ми хареса и така общото така започнах. Да. И така се почва, както описа той първоначално на шега, нали, не на сериозно, никой не очаква това да излезе нещо дълго, продължително и продуктивно от него. И аз така като малък брат ми слушаше така подобна музика и аз покрай него я харесвах. И така в продължение на няколко години аз подобно на него исках да свиря на какво ли не, нали, но никога никой не ме взимаше на сериозно, докато не поех след това инициативата да тръгна на уроци. Тогава може би почнаха родителите ми възприемат сериозно относно това. И така вече 2-3 години и така се развиват нещата. А как се чувстват преди да излезете на сцената? Спокойно, перфектно и се чувствам така надежден и така. Да, както каза Дани, гледаме сме оптимисти във всяка ситуация. И затова винаги излизаме уверени на сцената и мисля, че вече сме преминали фазата, в която имаме някакви съмнения в това как ще се представим. И общо сме доста спокойни, сме уверени един в друг и в себе си. А мислите ли, че трябва да има разделение в стиловете? По отношение, примерно, на така наречената поп-фолк музика или казано така на нашия си български диалект чалга, в принцип трябва да си има места, където хората могат да слушат само поп-фолк музиката и места, където могат да слушат примерно рок музика и по-стари парчета, така евъргрини и така нататък. Да, това е много относително и много широк въпрос, защото всеки има своя собствен вкус за музика и според мен реално между отделните жанрове не трябва да съществуват граници и те всъщност наистина не съществуват, а може би се поставят излишно от хората, които слушат различни видове музика, нали, този вид музика е по-добър от този и така нататък, което според мен до голяма степен пречи на нещата, нали, влошава цялата история. По принцип не мисля, че трябва да има такова разделение, но общо взето хората сами си го налагат. Готвите ли някакви бъдещи проекти? Общо взето мислим да запишем кратък албум EP с 4-5 песни и това са, може би, първите ни бъдещи цели, които трябва да изпълним. Да, мислим сега покрай Коледа, Нова година, празниците, да си вземем кратка почивка и да поработим по, дай Боже, някакъв авторски материал, който след това смятаме да намерим начин да запишем и издадем, както спомена той, на кратък албум. Ще съдържа 4-5 песни и да, ще чуете от нас, ако стане нещо по въпроса. Ще има информация. Да. Въпроса. Сега, какво е за вас музиката? Музиката, това е нашето ежедневие. Това е, може би, 90% от деня, да, и 90% от това, което вършим сериозно, поне за мен. Останете 10% със сън. но не, казано сериозно, наистина музиката заема може и по-голямата част от нашия живот, защото свиренето на музикални инструменти, изобщо това да бъдеш музикант, отнема много време и усилия. Първо, че човек трябва да положи съответните усилия, за да изучи инструмента, който иска да свири, което
това не приключва някога, човек се учи цял живот, след това, че трябва да има групова подготовка, след това, че трябва пари да се отделят за това. Пък в България, за съжаление, са такива условията, че до момента сме хвърли много пари в тази насока, но не се върнало нито стотинка от това. Това е една голяма саможертва, която правим всеки ден, както каза той, но накрая мисля, че си заслужава.